Коста, хора съм комбата тук до мене. Адлер и нещо искаме лига на Рам. И така. Айде започвам да викам. Ти взимам площки. Така съм скатал. Така. Кой иска да играем заедно? Ето ми го акаунта. Той не е баш мой де. Ма ще го дигам. И така. Ти да си го тук от това бе. Нагрил ли ще ме печеш? Оф. Чакайте малко. Вкусни надени. Чакай си фидна пурото. Къде е? Нямам пуро. Ябо. Вете вика, надените ли ги фърляш? Аз съм много скатал на мобинето. Оф, аз дори не си гледам дори. Направихме кил. Кремвирш. Кремвирш и подава. Да. Ние сме 1-0-1. Дай кремвирши, бе. Гледай тия неща от кремвирши. Кремвиршите на бати Кори. Па-па-пам. Малко се опошвам към. Кюто? Аз нямам повече на рано, защото на тия игри, кажи го да. На нормалките, на ранките са много дълги компа ми, не го понася това просто. Аз флашкам, защото ще умра. Айде бе, люби го. Кремвирш, къс, да късят. Ще към бино бейсти. Пофармим малко. Аз един. Дон. Към майка му. Майка му! Значи ако му малко към. Сега пак ще експлодира, да. Да. Кремвирши раздавам. Кремвирши за всички. Ти давай кремвирши, по-другото остави на нас. Айде, още един кил. Съм 2-0. Дабл кил, добре. Миш ми кръвта. Кремвирши и съм 3-0. Чакай. Фау, рекавам.
Там. Ще там ми се хил. Fuck you. For me. Аз Кира. Не срам Бълчо Кира. Не ви е срам. Дева, не можах. Помощ? Ари де? Кремвиш. Ари да Бог. Бро, не. Не направи. Да не чули шапка. Хайде. Какво се прави? Вие без това по-чапе. Защото съм срумите за АП. Да ги. Така. Чакай да реколна. Къде е порото го фидно? Ето го. Това така. Поро. Виж, то нище. Хоп, късането. Само ще късвам аз. Няма ти 3 минути, само късвам. Какво не такири? Не, няма сам. Ете. Крем виршони. Дай крем вирши на тия се научат. Малик да демидж. 5-1 съм, ти ко знаеш. Аз имам 6 асист, да ти имаш 9. Holy shit! Това е ли гъвнята? И това ще го кръстали гъвнята. А това докато се обработи този клип. Ще има да си чакам. Рамбо, идвай бе. Младежа. Гъм плаки дяди паяк. Чакай, до къде си тръгнал? Дай. Дева, късна ми 3 пъл. Тая. Там ми късна 3 пъл. Видя ли на гъвната? Чакай, фидна порото тук. Моля го фидна това поро. Не мога. Видя ли ка ми късна? 3 пъл, значи. Не, за мен. Аре бе, флашнах за това. То флаш беше лигавен, само да кажа. Не беше... Това не беше, защото се... Трябва съм да ли игъл много. Еш го толма игнайтно. Аз ще умра си от игнайта, нали? Да. Направи дабл кил. Баси. Блокер. Аз съм 7-2 и кера цялата игра. Ти ко знаеш? Морга. Бягай на Морганови. Нали какво ги пратят? Нямам думи пред. Аз защо по-бързо този клип, защото вече май мързи да снимам. Всичко ме мързи. Колкото по-студено, толкова по-добре. Рамболе. Бам. Дева, чакай, че аз тук не ти виждам камерата на къде отива. Можех да направя тук. Аз какво направих всъщност? Да, блокер ли направих? Не, ти ми късна. Твоето се. Или не си ми къснал? Дева,
Това гънплак е яде портокали. Компоти ще да кажа. 9-3. На. Не знам, ясно. Айде, гънплак. Айде, яш компоти, бе. Не знам. От портокали какви ябълки пъти. Изкара го много. Може и банан. Път. Бам, къса. Еш, не го къснах. Аз попара дабъл кил. Какъв трипъл бе ти ли си дабъл само? Не бе, дабъл направи. Така. Ката да бест. ДГ. Капа ката да бест. Реша. Така ми се измъкна. Ма няма стане ма. Тук мърчам. Като Боб Марли. Това измислих, какво искаш. Господин Марли. Пам. Колко мало да ви. Ето го как късва мати. Колко мало. Господин Кремвишони. Кремвишони за твоите бомбони, майка дина. Идвам, чакай. Ще как бяга от мен. Фейл. Аре бе, искам порута да ги нахрана, да ми дадат хел. Така за хил. Умря ли? Верно ли? Не. Видял го, да, в смисъл. Аз наистина си помисля, че си дигнал. Между другото. Да, аз не съм бързикал, наистина си помисля, че си дигнал. За мен. Ай, спри се, бе. Fuck you. ДГ. Хил за мен. Не, някой ми го взе. ДГ. Айде, бе. Дабъл кил. Някой ще направи дабъл кил за вас. Кой ли? За мене. Хилч. Аз съм 16-3-13, нормално да ги пръскам. Добра игра. Аз не знам, що флашнах тук, въобще не знам какво направих. Набих е W, Q-то го забравих. Аз имах 4000 парички, като реклама. Аз като ме убиха имах 4000 парички буквално. Така го сел на това, да бъда тук. Сега. Давай, още малко, дай. Батка. Не си, бе. Гледате ви да умираш ли? Я умри. Умри, бе. Ари, бе. Много малко значи си бил ултимейта.
Ясно правильно, брат. Какво правиш, бе? Утна ли? Лутафа ти утна, не, но ги нищо почти. Ясно. Да, локер. Ти си голям локер. Чакай да взема хила на тия. От GG. И това беше хората клип. Чао и се видим в следващия. Да. И това беше общо взето добра игра.